В следващите минути, уважаемите ни зрители, Венета Георгиева, която за първи път ще видим сега през този нов сезон, ние обичаме тази жена, ще ни срещне с един олимпийски шампион на 50. Празнуваме половин век титли и медали с щангиста Иван Иванов, олимпийския шампион, останал в историята на щангите като един от малкото без нула на подиума. Повече за него от самата Вени. Вени, здрасти. Добре дошла. Много ни е приятно да те имаме. И на мен ми е приятно да се видим отново. Красива, както на този винаги. Диван. Кой е кажи най-напред, какво значи без нула на подиума? Извинявай, Саша, значи, да обясним за те, които не разбират това, което казвам. Един незачетен опит. Нула значи, когато не можеш да вдигнеш штангата три поредни пъти, това значи нула, отпадаш от състезанието. Иван Иванов няма нула. На него не му се е случвало това, все един от опитите, но това е една много, много дълъг процес е това между състезател и треньор, които трябва и треньора да подбере точно с каква тежест, той знае най-добре неговите възможности, с каква тежест да бъде първата му, за да може по-нататък да... Това си е цяла една математика, сметки. Самия Иван Иванов ги прави сега много добре на олимпийските игри, но за съжаление след едно спорно съдийско решение, не казвам задължително грешно, но спорно, останахме без медал на олимпийските игри, иначе бяхме много близо. Нещо, но, което на самия него не му се е случвало. Не му много се е случвало да има кариерата. Нула и да отпадне от състезанието. Не, и въобще да не вземе медал. Очевидно, в един... Той ги е женел, има... Очертай ни Иван Иванов, да. Какъв човек, каква фигура спортна е този човек? Един от последните златни момчета от Абаджиевата чета, тези, които печелиха винаги златни медали, защото там за този отбор не ставаше въпрос за нещо друго. Самия той има 4 световни титли, 5 европейски, 4 световни рекорда, една олимпийска. Има и още един медал от Олимпиада, отнет заради допинг. Така това че в неговата, в Сидни, в неговата кариера, а пък титлата от Барселона 92-а, в неговата кариера има от Осана до Расмигу много. Не завършва по най-добрия начин, но пък наистина е оставил, с златни букви се е записал там, където трябва в историята. Забележителен на штанги, атлет. Забележителен. И след това остава като треньор, също много дълга кариера. Той сам казва, че е черпил опит от най-добрите и от Норикян, от Абаджиев, от при всички треньори е минал на националния отбор, така че сега знае как да преподава това. Но ще разберете и ще чуете каква е разликата в спорта. Защо тогава е ставало така, а сега вече не става. Защото поколенията са други, защото подходът е друг. Аз чух вашия разговор сутринта с Нели Рангелова, да имаш по 9 концерта на ден. Кой сега ще има 9 концерта на ден? А слушали разговора с Николай Русев, който е световен шампион по спортно катерене на 15 години. Да. В юношите за първи път в историята на страната. Както и те казват, там казаха, че всичко е въпрос на ентусиазъм, да. Защото нямат условия, нямат пари. Но едно време пък да ви кажа, беше въпрос на много работа. Специално в штангите той Иван Иванов ще се сети за времето на Иван Абаджиев, когато се тренираше по 12 часа на ден, наистина по 12 часа на ден, с малки почивки за обяд, лек следобеден сън, от сутрин до вечер в залата, по 20-30 тона са минавали през ръцете на тези момчета. Сега го попитах за паралел между поколението в момента и той само каза, сега не става така. Много с малко не се постига. Сега единствено на брата Роми мина по 20-30 тона на ден през ръцете. С друга мотивация, сигурно. Сега е момента да видим какво ще сподели той пред теб. години от юбилейните 50, които наскоро празнува олимпийския шампион Иван Иванов, са преминали тук в тази зала като част от националния отбор. Това е твоята снимка, която вероятно отбелязва някакъв момент. Ще ни кажеш какъв. Честито първо. Благодаря. Бяха много удобни и бяха много хубави години. Те не се забравят хубавите неща особено. Но единствено минаха доста бързо, а тогава си мислех, че съм вдигал цяла вечност. Тогава сигурно си мечтал за момента, който вече няма да вдигаш, няма да бъдеш задължен тук да караш по 12 Аз съм се отказвал, преди да се откажа, бях се отказвал два пъти, третия път вече нямаше как връщане назад, защото получих една контузия, която не позволяваше да тренирам повече. Като треньор, какво казваш на твоите момчета и момичета, че тези години са хубави и че трябва да им се наслаждават, да мислят какво правят? Да, и ако постигнеш нещо голямо в спорта, няма значение дали са вдигани тежести или друг спорт. На практика можеш да си родиш живота за напред. Най-големия връх олимпийския си го постигнал. Върни ни в този момент. За Олимпиадата в Барселона 1992 година всички очакваха да стана олимпийски шампион.
Това действително много ме тежеше. Просто причина, че при това бях станал три пъти стоен шампион за мъже. И това би имаше голяма тежест върху мен. Психологическа и всякаква. И аз само последен протече така, за мен на финала беше благоприятен, но като тежест и една след друга, всичко трябва да се решава в последния опит, което действително, ако си психически лабилен, нали, някой път не се получават нещата. Там е стурмози до края, нали, докато свърша състезанието и след като успех и като станах вече и първи, камък ми пана очията. Какви са последните думи, които чуваш преди да излезеш на подиума и как ти влияят те? Ами да ви кажа, в самия опит аз доста така се концентрирах дълбоко винаги на състезание. Може би поради тази причина няма минула никога в моята кариера, дори на най-обикновено състезание. Което спомням така, че на предпоследния опит мислех, че вече всичко е свършило и на рекламния ми иска бързо се прибира и не е свършило още нищо. И така стана де-факто. Общо взето това, което спомням от Норикян. А вече после само знам, че ме взеха от подиума и всички почка се радват. И другото, което да кажа, че Норикян в този ден маши рожден ден. Кой е момента на удовлетворението, когато се прибираш къщи при близките, когато си там на почетната стълбичка? Кой е най-щастливия момент? Вижте, не знам за другите, които стали на пиеш шампиони, но много по-късно съзнаваш какво си направил. Може би за момента е било едно редови състезание, което е трябвало да мине по календара. Много по-късно, след като се прибереш в родината и започнат празненства, почести, да те приемат къде ли не приеме, и то само на високи места. И тогава вече осъзнаш, че не си направил нещо голямо. Кой искаше да те посреща на аерогарата? Кой е първият човек, който прегърна? Да, може би съпругата ми, майка ми, баща ми. Най-вероятно. Как се създава и как оцелява едно семейство на спортист, който прекарва повече време тук, отколкото вкъщи с близките си? Интересен въпрос. Може би това помогна, че знаме бивша гимнастичка, спортистка. И това не помогна да съхраним нашето семейство в годините. Защото действително е много трудно да живееш. Аз сега вече имам мобилни телефони, тогава нямаше. И е действително доста трудно. Но оцеляхме живота здраве. Толкова години. Да. Ами, след два дни след юбилея ние навършим 29 години официален брак. Това е последното ти състезание, последните Олимпийски игри като състезател. От този период твоя спомен? Да, това ме снимка от последното мое официално голямо състезание в Съседи. Завършва ми по благоприятен начин за мен, но резултати, които показа, бяха нанесени на високо ниво. Тогава ми беше Баджиев треньор, който тогава беше за втори път. Той отначало бях при него до 89-та година. При него станах за първи път стоен шампион за мъже. И другият треньор, който е в национална отбор, който така съм постигнал най-високи резултати, това е Норикян. Тоест от тях двамата, може би съм научил най-много. Штангите често има петното на допинга. Как се отърсва човек от това да мгосвам с такава присъда? Винаги е много трудно за един създател да преодолее такъв шок, защото наистина е шок. И само когато знаеш, че си и не си виновен, наистина доста е трудно. След състезанието в Сидни, последно за теб, и след този подиум, сядаш на онова бюро, където прекарваш още 11 години в тази зала, в която си до днес като треньор. Позицията на времето и опита, къде е по-трудно сега? На подиума или на бюрото? Няма спор, тук е по-трудно. Доста по-трудно. Колко хора се отговаряне, то не са само тия. Доста е трудно. Какво е треньорското наследство, което ти си получил през целия период, през който си бил състезател? Аз започнах предимно ще при Слави Канелов и после при Абаджиев. След това Норикян, Йордан Иванов, Янко Русев, пак Абаджиев и Пламен Аспарухов. Опитал съм се, как да кажа, всеки да открадна по нещо, да извлека най-доброто. Но като цяло всички те, които избрали, са придържали към една така нарича българска система на тренировка и
Ако няма дисциплина и не се трудиш да има постоянство, просто нашия спорт е немислимо да се постигнат добри резултати. Сега в Лондон не бяхме далеч от медалите, дори съвсем го бяхме и докоснали единия, но не се получи. Как се чувстваш от този факт? И всяко е за добро. Се надявам, че на следващата на тази всичко ще е наред. Мотивиращо да останат още? Ами да, аз не исках да... Тоест, действително се чувствам доста изморен, но това ме амбицира за още малко. Какво е различното в нагласата на състезателите от твоето време, на твоите съотборници и тези момчета сега? Първо, поколението са съвсем различни като характер и всяко едно отношение. Може би на времето не бяхме толкова комерциални. Колко то неща ги дигаше ти на ден? Не съм ги смятал и няма и почна план да ги смятам. План нямахте ли? Не, имахме план, но той не беше като тонаж, той беше като процентно съотношение от самата тежест. Така че не съм наблягал толкова на тонажа, но въпреки всичко през целия ден то се събира. Но като тонаж, не знам, 20, 30, нямам идея. А сегашните на твоята категория? Ами не сега. Просто няма как да се случи. 6 олимпиади. Каква беше тази в Токио? Карват ни в карантина 14 дни. И ми всеки ден имахме едно приложение, което всеки ден се попълваш температурата. Задай се въпроси, имаш ли симптоми, виждал ли си човек с симптоми, ти си на 15 въпроса. И на 14 ден написаха ви, че мога да напусна селото, да излезна на стража, се прибирам за България. Видя ли нещо от Токио? Тоест, ами, само от автобуса, това, което съм видял, нещо повече. И в залата. Нямахме, беше забранено да се ходим на всяко едно друго място. Как беше организацията? В смисъл, как се спазваха всички тези? Ами, спазваха се, имаше полицаи навсякъде. И там доброволци, мисля, че бяха. И не ги правиха забележки, когато маските, защото маските носят и навън, не само в затворени помещения. Само ти бият муса и мистър. Много жесток. А знаете, японци са известни със своята точност. Но си поведаха игрите така или иначе на високо ниво. Хубавото на Олимпийските игри, че сте един голям отбор, всички спортове. Сега в Япония успяхте ли да го почувствате заради мерките? Действително бяхме целият отбор, българския отбор на един етаж, но мерки за сигурност малко и много всеки се пази, особено с състезателите. Защото край ще стигнал до Олимпиадата и пак се правят тестове всеки ежедневно, всяка сутрин. Няма да е много приятно някой да се окаже положителен. Единствено бяхме ограничили вижданията до максимум, да не може да нямаме допир един друг. Как прекара юбилея, как го отпразнува? Юбилея. Действително странен рожден ден за мен. В смисъл, ставаш на 50 години, може би трябва да правиш едно сметка за живота си, който си минал до тук. Но пък доста весело изкарахме. И това е, гледай напред, не е толкова страшно с на 50.